sei chiaro, sta. Sei che di un attimo, rotta. Cosa sei di un attimo? Браво, браво! Хайде, хайде! Е, дева, майка му дева! Е, сега да има. Добре, и два хубави. И два хубави. Ау, браво, блюда. Е, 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 да не може да идете на тази топка. Защото откъсвайки се влиза в полето. Картона.
Точно така. Браво, браво, браво. Точно все же. Ще картон, ще с картон. Върти гадат бутя на жахле. Бяло е той се помлека, дигна. Късно дигна се ряда. Бяло, бяло и он е дигна флаг. Бахти се ряда. Виж, Валанчо. Ма, топката се слава. Сулянград беше Коста Паришов. Аз бех тука. Любимец беше Панчо. Няма нищо, играй, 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 чисто! Кенчо, Кенчо, офсайд ме се, Кенчо, назад си, Кенчо, хайде за сам. За сам. Кенко беше тук, заедно шест. О, мирени. Тело сега трябваше да говорят 5 на 0. Нашето трябваше да говорят 5 на 0 преди. Ай, 5 на 0. Ей, браво! Помагала, как вешай.
La gana. Diego. Ай, девушка, ну, поведение в истории. А, как?